приятели, аз към Мерки се намирам в автобусен дел, тук гледам навън, а тук е рейс и целият автобус е така. Това е майка ми, а това съм аз. Хора, днес ще ви покажа на лошото госпожа нивата. Това е някакво ниво. Е това ниво, трябва да го направя и е това. Това какво има тук, я вижте. Ау, някаква телевизия ли работи, трябва да бие, т.е. с една реклама и мисля по-късно или после да го играя. И ето да покажа другите нива, ето това ниво, ще го минавам, ето това да. Е това също. Тези тук, където ги виждате, това където ги виждате. Това където виждате и тези, където виждате, също не ми дава, да има и заключени нива. Също къде бяха и ако свърши видеото хора, абонирайте се за втора част.